движение и бъдещо обединение на македонските области от двете страни, нашата партия съгласи да бъде въведен като задължителен предмет официалния македонски език във всички училища до Рийския край. И допусна като преподаватели голямо число македонски учители от Скопие, както и македонски книжари, да разпространяват книги на македонски език. Това беше доказателство, че нашата партия се отнася с най-голема симпатия към обединението на македонския народ. In Macedonia, where the mountains rise beneath the sun, under endless skies, o'er its lake, a jewel so bright, history whispers in the soft moon.